am să spun și restul. Docătul Lestana fac biserica prăducitele se obrăște към Господ и каза, това не може да е вярно. Не може да има два дена в зала едно НДК. Той каза, айде да видим. Благодаря ви, че сте тук, дами и господа, обичам ви безкрайно, без да ви познавам от самото начало. Искам много да ми помагате тази вечер. Ако го направите, ще бъдете истински приятели. Не ви наричам публика, наричам ви приятели. Добър вечер официално, аз съм Любо Киров. Има едно парче, което направих през последните месеци, година и малко повече. Аз вярвах, че всичко ще се оправи. Но сега знам, че не само се оправят нещата, те се оправят тогава, когато нещата ги правим като за последно. Винаги да сме на сто в мечтите си и в нещата, в които вярваме. Целувам ви с това парче, дами и господа. Добре дошли тази вечер на моето шоу. Готови ли сте? Целувам ви много наистина. Ръцете горе заради вас, дами и господа, благодаря ви.